Знаеш ли, че можеш да се събуждаш напълно отпочинал, дори ако спиш по-малко? Достатъчно е само да спазваш ето този 90-минутен ритъм. Имай предвид, че повечето хора дори и не подозират за него. Ако се будиш изморен, все едно не си спал изобщо или алармата те хваща в най-лошия момент, ето това е причината. И да, има начин да обърнеш този цикъл, само като промениш кога заспиваш. Това е може би най-простият, но и най-пренебрегван трик за сън. Ако го използваш правилно, можеш да се събуждаш със същото настроение, с което другите си лягат. Тялото ти спи на цикли от по 90 минути. Ако се събудиш по средата, чувстваш мъгла. Но ако се събудиш в края на цикъла, чувстваш като че ли си спал с часове повече. Затова избери час, в който искаш да станеш. И просто върни назад 90-минутни блокове. 6 часа, 7 часа и 30 минути, 9 часа. Избери един и го тествай. Пробвай го само една вечер и ще усетиш разликата. Аз ти гарантирам. Ако искаш и по-брутални хакове за сън, кажи ми в коментарите и ще направя второ видео.